Високото стройно стъбло и острите игли на бора напомнят за формата и предназначението на меча. Шишарката, фалически символ на сила и плодородие, украсява жезела на почертано сексуалното божество Дионисий. Древните гърци награждават победителите в спортни състезания с корони от борови клонки, символ на сила и победа. В цяла Европа обитателите на горски райони горят боровата смола, за да прогонят злите духове, а боровите клонки, закрепени по порти и прозорци, се използват за защита срещу недоброжелателни външни сили. В езотеричните традиции борът е символ на вечния дух, извисяване над материята, канал към небето. Когато се доближиш, игличките му не са само листа, а антени, събирачи на небесна мъдрост. Короната му – портал, през който се спускат отговори, но само ако питаш тихо. Стоях до него и усещах, че не аз го наблюдавам, а той – мен.